Вие сте с Хотспот, как се казваш? Не, бро. Осман. Не, за Фруса е много яко. Кого ще поздравите? Осман и Ерсин с песента на 100 кила фристайл. Много яко. Ти кого ще поздравиш? Никога. Как никой? Не, няма ли да я поздравиш? Да. Добре, нещо ще кажеш и вие гаджета ли сте? Не. А ще ставате ли? Не се знае. Не се знае, нали? Не. Може и да станете. Добре, пожелавам ви го да сте много готини, да сте много да сте щастливи и да се забавлявате на най-якия концерт тук.